Разследват убийството на жената, намерена в дома си в Перник. Съпругът отрича да е отнел живота й. Докато се чака развръзка за кабинета, председателят на парламента от ГЕРБ излезе с позиция, различна от съпартийците си. Нямам нищо против и това ще го поставя Асен Василев да е министър на финансите. Донор и чернодробна трансплантация във ВМА дадоха шанс за живот на 55-годишен мъж. Жители на Калофер питат защо, въпреки отпуснатите средства за ремонт, монументът на Христо Ботев се руши, а в Копривщица отбелязват 147 години от избухването на априлското въстание. Здравейте! Вие сте с BTV новините в 12. Аз съм Виктория Готева. 43-годишната жена, чието тяло беше намерено вчера в Перник, е имала ограничителна заповед да не бъде доближавана от съпруга си. Въпреки това, тя сама се връща при него преди 2 месеца. Без те събри по темата. Здравей! Здравейте от Перник! Тялото на 43-годишната Анита Димитрова е открито в блока зад мен в квартал Изток в Перник вчера. В досъдебното производство на Пернишката окръжна прокуратура се посочва, че като обвиняем за умишленото убийство е привлечен Димитър Димитров. За сега е задържан за 72 часа. От прокуратурата обясняват още, че според показанията на свидетели между двамата съпрузи и преди е имало конфликти, всички под влиянието на алкохол и при всички Димитър е проявявал ревност. Сигналът за Анита е подаден на 112 в 4:27 сутринта от едно от децата. Димитър първо звъни на баща й и му съобщава, че нещо много лошо е станало. След това едно от децата е направило опит да осъществи контакт с него и междувременно е подало сигнал. Те вече са тръгнали към жилището и са подали сигнал на телефон 112. Анита и Димитър имат 2 непълнолетни деца. От прокуратурата обясняват още, че мъжът е имал газов пистолет и няколко пъти е правил опити за самоубийство. Миналата зима Анита се обърнала към институциите за защита и така съдът издава ограничителната заповед, че не може да я доближава. Въпреки това в последствие се връща при него. Показанията на свидетелите сочат, че след всеки семейен скандал тя се е прибирала при своите родители за по около 2-3 седмици. Той обаче е почнал да съжалява, да се разкаива, да я увещава как не може да живее без семейството си, без нея и децата. Версиите са няколко, значи патологична ревност. Не се изключва въобще, има такива данни. Спор за пари. Но в основата стои алкохола. Намерени са множество веществени доказателства, казват още от полицията. В тази къща в квартал Църква в Перник живеят родителите на жертвата и нейните деца. Успяваме да говорим за кратко с брата на Анита. Не съм бил там. Не мога да кажа нищо, но като знам какво е било положението. Извинявайте. За децата е подсигурен психолог, а съседи разказват, че досега не са ставали свидетели на конфликти между Анита и Димитър. Много добро семейство бяха до последно, до последно бяха. Никой не може да повярва, че това се случи. Митко до последно работеше в строителството и претърпя инциденти и пенсионер по болест. Жена му в цех за тук в Пернишки цех работеше. Че последно време преди няколко дена май са били заедно, са ги виждали, ама май бяха разделени по едно време. От общината са в готовност да помогнат на семейството. Общината може да се включи и ако е необходимо, ние ще помогнем на близките на семейството, включая на дечицата. В качеството си на обвиняем, Димитър Димитров се е възползвал от правото си да не дава обяснения, но е отрекал пред близки да е посегнал фатално на съпругата си. За точната причина на смъртта се очакват резултатите от аутопсията на тялото на Анита. За поредното убийство на жена без те събри.
Граничен полицай е обвинен в искане и получаване на подкуп от 500 евро, съобщиха от окръжната прокуратура в Благоевград. Той е задържан в момента на приемане на парите пред хотел в Сандански. Граничният полицай е работил на пункт Кулата. Според обвинението, използвайки служебното си положение, е поискал такса спокойствие от превозвач. Униформеният заплашвал човека, от когото е поискал подкупът, че ще извършва постоянно проверки на товарните автомобили на транспортните му дружества, преминаващи през граничния пункт. За това престъпление законът предвижда от 3 до 10 години затвор и глоба до 20 000 лева. Сигнал за източване на здравната каса от отделението по кардиохирургия в университетската болница Свети Георги в Пловдив. Извършвани ли са операции само по документи? По случая работят от прокуратурата и от икономическа полиция. Разпитани са около 100 свидетели. Тина Ивайлова разказва. Срещнахме се с десетки хора, които твърдят, че са претърпяли една сърдечна операция в отделението по кардиохирургия в УМБАЛ Свети Георги по една клинична пътека, но според документите, с които разполагаме, усвоените средства от бюджета на касата са за две операции по две различни клинични пътеки. Моли Боже! Още един път са ви оперирали и изписали на втория. Ето я! Лечи си! Операцията. Да. Как може такова нещо? Ама кой имате една операция, сигурно. Една операция, сигурно. Да. И още една. Тези пациенти твърдят, че не са оперирани два пъти. Това просто не е верно. Тия пациенти не могат да не са оперирани два пъти. Става ясно и че в здравната каса са отчетени множество епикризи на пациенти, които самите те не притежават. Той има разминаване в датите, аз затова ви ги показвам тези епикризи. Защото в тяхната, която е дадена една, пише един период на време. А в тези две пише, че те са изписани, след което са приети след два дни обикновено, почти при всички случаи. Така и са оперирани втори път. Кое ви притеснява от тази работа? Това, че са изписани два дни, пък всъщност те не са изписани. Че са оперирани втори път. 100% е сигурно, че тия хора са оперирани. Като нашата част на хирургите беше да изготвим фиктивния оперативен протокол. През последната 2022 година почти всяка втора операция бива подплатена от фиктивна такава по 116 клинична пътека. И тези показания са дадени пред прокурор и пред съдия. Да. Хубаво правите това разследване. Това не е лошо. Хубаво е. Дали се откри, дали няма се откри, няма значение. Прокуратурата, това е работата. Нищо лошо няма. Но никой не се замисля, тия пари, които се плащат за тая хирургия, достатъчни ли са? Следва продължение. Председателят на 49-тото Народно събрание Росен Желязков коментира, че няма ли неен график за правителство, но се надява до вторник да има яснота за намеренията на Продължаваме промяната Демократична България. Той беше гост в предаването тази неделя. Желязков разкри, че в ГЕРБ СДС имат яснота за част от структурата и поименния състав на кабинет на втората политическа сила. И се надяват утре тези процеси да се финализират. Не трябва да се отрича възможност Асен Василев да стане министър на финансите, ако има споделена отговорност за управление, каза още Желязков. Ако ние вървим към споделеност на управлението и това бъде изразено, ние няма да стигматизираме имената. Ние сме готови да участваме в управлението. Аз в момента ще израза своето виждане, което е примерно различно от виждането на Делян Добрев. Нямам нищо против и това ще го поставя Асен Василев да е министър на финансите. Защото само участието в управлението на финансите, които с последните две години са докарани до това състояние, е гаранция за излизане от ситуацията с носенето на отговорност, а не в засада да се седи. Евакуираните от Судан двама българи вече са на родна земя. Ясир Махмуд, който стана и жертва на въоръжено нападение, и доктор Насредин Мохамед Юсеф са в добро здраве. Те разказаха за преживяното в ефира на BTV. Ясир Махмуд се е разминал на косъм от смъртта по улиците на суданската столица. И бяхме с един приятел, сирийски гражданин, още двама суданци от енергото да оправят ток. И не свалиха по пътя въоръжена банда, 4 човека. С оръжие не свалиха, ограбиха не всичко, пари, телефони. Колата взеха. Да, после се прибрахме пеш, нали, живи и здрави. Но по нас
Нищо, добре сме, добре. После българските дипломатически представители го транспортират с английски военен самолет до Никозия. Доктор Насредин Юсеф също е един от последните български граждани, които успяват да се качат на този самолет. Много беше критична и ужасна ситуация. Ние живеем вкъщи, не можеш да излизаш, да отидеш да вземеш хляб или да вземеш най-нужните неща. Страх. Какво се случва по улиците? Точно така. После ти можеш да излизаш и да изведнъж да ти нападнеш или да куршум да ти удари, дали бомба от въздушен удар да падна върху тебе или в къщата до тебе. И двамата са от семейства със смесени бракове. До последно отлагат да напуснат Судан, защото се колебаят дали да изпратят възрастните си роднини у нас или да останат да се грижат за тях на място. А в Судан продължават опитите за евакуация на чуждестранни граждани. На този фон журналистка, изпратена да посреща спасените, преживя емоционална среща. Кореспондентът на Sky News за Африка откри Чичо си сред хората, откарани на сигурно място. Журналистката Юсра Елбагир била изпратена да направи репортаж от пристанището Джеда в Саудитска Арабия. Лодка, пълна с хора, евакуирани от Судан, достигнала брега, докато снима. Оказало се, че на борда е Чичо и. Камерите запечатват вълнуващата им среща. Междувременно милиони хора остават в капан в Судан, където вече има недостиг на храна, вода и гориво. У нас мъж на 48 години даде шанс за живот на 55 годишен пациент. Това стана благодарение на чернодробна трансплантация, извършена във Военно-медицинската академия, третата за тази година там. Операцията, продължила 6 часа, е под ръководството на доцент Васил Михайлов. След нея пациентът е в добро състояние, екстубиран, контактен и адекватен. Ръководството на ВМА изказва своята изключителна благодарност към близките на донора, които въпреки трудния за тях момент са дали своето разрешение, и на колегите си от Пирогов за съдействието. Следва историята на Богдан Шербетов, който вече 13 години отделя от пенсията си, за да построи храм в село Ново Лески. Ще се сбъдне ли мечтата му да го види завършен? Радиана Божикова разказва. През 2010 година Богдан Шербетов се завръща от почти 20 години земеделска работа в чужбина. Като си бях в Испания, аз по едно време сънувам си. Той има брат починал. И той казва, брат, кога няма ли как да си дойдеш? Ами си дойде, казва. И казва, ако искаш, казва, да направим на Света Марина, да сложим 2-3 камъка, казва, на кръст. Така започва изграждането на храм Света Марина, за която местните вярват, че ги пази от бури, градушки и пожари. Това е храм, трябва да се помогне, не може. Тук сме брали материал, съм брал. Лачал съм го с коня, съм ги лачал, тук съм карал за храм, не за пари. Той имаше едно време тук, малко такова направено, колко гордо свещички да запалиш. Ама ето, излезе Бог да мераклие, да го направим и искаме да стане. За голяма част от работата се наемат допълнително работници, но надницата за тях става все по-непосилна за Богдан. От 2010 година всеки месец от пенсията по 100 лева и 150 отделям, за да мога да плащам надниците на хората. За да бъде довършен храмът, са необходими още средства. Искаме една камбана от дрънни, да се чуе чак, ако трябва, и Истанбул да се чуе. Ще се боря, докато съм жив и здрав, дял Господ да помага. И който може да отдели, да каеме по 100, по 200 лева. За храма е открита дарителска сметка. Недоволство в Калофер заради лошото състояние на монумента на Христо Ботев. Въпреки ремонта за 300 000 лева преди 7 години, паметникът продължава да се руши. Антония Яворова по темата. Пукнатини, неработещи осветителни тела и нестабилни плочи вижда всеки, който иска да отдаде почит на Христо Ботев в Калофер. За 7 години ние не видяхме никакво адекватно така действие нито от фирмата, нито от общината. За година и половина съм написал не по-малко от 10 докладни, специално само за паметника, че не е осветен. Нито имам отговор, нито някакво действие имаше преди да протестираме. В момента, в който е постъпила при нас докладната, са предприети необходимите действия за ремонтиране. Няколко пъти сме писали на фирмата и идвала да отстранява повредите, които са установени. Кметът на Калофер е категоричен.
Ремонтът е извършен качествено, само на документи. От доклада на АДФ е видно ясно, че тук наистина един така замазващ очите ремонт в кавички. Кошчетата за смет дори бяха писали, че са нови, а те бяха само ги бодисаха и тръгнаха. Това е ужасно това, което се случи тук. От тук нататък пишем писмо на фирмата, за да дойдат да се устранят авариите, които са. Ако те не го направят, ще го направи община Карлово и ще предяви иск за направените разходи. А жителите са готови да продължат протеста си. На празниците ние правим тържествата, а горе Ботев е в тъмница. Така че за толкова време аз не съм видяла някой да работи по обекта. Кметът ще сигнализира прокуратурата. За БТВ новините, Антония Яврова. Изложение на селскостопанските животни се провежда в този час в плевенското село Долни Луковит. Целта е да се популяризират местните породи, но има и изненади. Какви? Сега ще ни покаже Маргарита Стефанова. Здравей! Здравейте от изложението в Долни Луковит. Традицията на показване на преживни едри и дребни животни от 30 години. Страшен интерес, много хубаво време. Току-що дефилираха всички видове коне. Целта е да се популяризира дунавската порода жребци, която преди няколко години е била на изчезване. Сега се наблюдава известен възход. Ето онзи кон там, който ви показва операторът, е чистокръвен арабски кон и се нарича Дубай. Изключително елегантен. Виждате, има тук и едно пуле, малко магаренце, което е само на 6 месеца, казва се Мартин. За децата е голяма радост да погалят ето това пони, Калина. Калина си има и момченце. Къде е той? А, той е непослушен, немирен. Ето го, обикаля навсякъде. Само на 30 дни е и се нарича Априлчо. А ето това са много интересни породи овце, мини овце. Водите вие чак от Разград. Какво е характерно за това? При тях е характерно, при тия овце те са най-малкият вид овце. Казват се френски джуджета, отглеждат се за колекция и общо взето за хоби. Там в дъното има крави, които дават много голямо количество мляко, около 30 литра на ден, но се гледат и много добре. Има и мини овце с по 4 и с по 6 рога. Тук за всички е голям интерес да наблюдават това изложение. Ние ще го проследим. Маргарита Стефанова, благодаря. Да се затвориш в стъклена клетка за 15 дни в пълна изолация. Днес ултрамаратонецът Красимир Георгиев започна експеримент, с който да се съберат данни какво е влиянието върху човешката психика и тяло при социална изолация. За целта тази сутрин той влезе в клетка, където ще разполага с легло, пътека за тичане и санитарен възел. Красимир ще бъде под лекарско наблюдение. Храна има, храната ще бъде според това колко бягам. Колкото повече тичам, толкова повече храна ще има. Една от мотивациите е първо, че знаете, аз съм човек, който иска да помогна по какъвто начин може. А идеята е да говорим за дигитална зависимост, хазартна зависимост, наркомания и да се вие ефект от това как бяхме ние затворени 2 години по ковидско време. 147 години от избухването на априлското въстание отбелязваме днес и утре в Копривщица. Събитията очаквайте наживо в централната ни емисия. Така се разделяме. Приятен неделен ден!